Здравейте, аз съм Влад, създател и маркетинг менеджер на Joby. Вдъхновен от нашия последен проект Младите могат, аз реших също да направя едно предизвикателство. То е лично и е насочено към всеки един млад човек, който вярва в това, което прави. Защо обаче правя това предизвикателство? Много често чуваме, че младите хора са необразовани и незаинтересовани от света около тях. И ако те не са такива, задължително ще избягат в чужбина. Това са пълни глупости. Аз не го вярвам, Джоби не го вярва. Ние знаем, че ти правиш много готини неща и определено можеш да оставиш следа. Затова те предизвиквам в двуминутно видео да разкажеш какво правиш, колко супер-дупер яки неща всъщност създаваш и какво можеш. Като награда ние ти даваме 2 часа невероятно обучение с мен. И не ти препоръчвам да избираш готвенето. Не съм особено добър. Така че сподели със света какво можеш. Какво чакаш? Те и вече го направи. Здравейте, аз съм Теги. Аз съм млада и мога.